Здравейте, приятели! Здравейте в началото на месец април! Днес предаването Песни за душата ще посветим на 1 април. Един от любимите празници на целият екип на предаването Песни за душата, надявам се и на вас, приятели! Ето защо ще го отбележим подобаващо, с хумористични сценки и весели песни. Започваме веднага с песен. Портмонето ми изпразни.
лента не загази, но от брака всеки да се пази, като мен да не загази. Да, влез. Ах, мила Терес, здравей, заповядай, седни. Но защо си се дегизирала така? Ами, нали знаеш как е при нас знаменитите хора? Да, знам. Цял живот се опитваме да станем известни и когато го постигнем, слагаме тъмните очила и шапките, за да не ни познаят. Добре, че дойде, Терес, да си похуртуваме. Как вървят делата при теб, скъпа Жанет? Завърши ли новата си стихосбирка? Уи, Терес. И продаде ли нещо? Да, къщата на мама. Знаеш ли колко е трудно да бъдеш поетеса? Аз, например, като напиша стих до късно, после чак до сутринта не мога да заспя. А защо не се опиташ да прочетеш това, което си написала? Може би ще те през... Терес, искам да ти се похваля. Наскоро един господин ми сподели, че когато пътувал с влака, чел моя стихосбирка и пропуснал цели 6 спирки. Интересно. Как е могъл да заспи толкова дълбоко по време на движение? И още, Терес, утре ще получа пари за последното си стихотворение. Браво! А от кого? От пощата, Терес. Загубили ми писмото, с което съм изпратила стихотворението си до редакцията. Обичам жените и сладко в очите, целувам ги страстно. Обичам жените и сладко в очите, целувам ги Девойко малка, ела пригърни ме, нощта не мъчи ме, след той си върви. Девойко малка, ела, привърни ме, нощта не мъчи ме, след той си върви. Не бъгам, беда не тъгувам и румба танцувам почти всеки час. Нивка, беда не тъгувам и румба танцувам почти всеки час. Мешав живота за твоите обятия, за мен тишината, сърце ми тупти. Мешав живота за твоите обятия, за мен тишината, сърце ми топи. Имаш ли роля сега, мила Терес? О, да. Дадоха ми роля в цирка. Изумително, Терес! И какво ще играеш там? Играя с един уникален номер. Сама срещу лъвицата. Ах! И на те ли е страх? От какво да ме е страх? Аз играя лъвицата.
Винаги съм се учудвала, Терес. Недоразумявам. Защо балерините играят на пръсти? Защо просто не вземат по-високи балерини? Да, наистина. Ама че е къл. Скъпа Терес, утре ще ходиш ли на сватбата на Фигаро? О, не. Не ми се ходи на сватба. Мисля да изпратя честитка и цветя. На последното представление, на което бях, се чувствах ужасно. Седях на такова място, на което нито чувах, нито виждах. О, аз бях още после. Мястото ми беше чудесно. И всичко виждах и чувах. Заминавам ограда, издокарана с капела, с трандафори и с пола. Фащам трена, заминавам, и изтървах, че ма биля. Маня, тейко да прощават, че пипера ни поляв. Че ма блъсна тъй внезапно тази мисъл сутринта, кът напечи слънце лятно, сърце ми се разигра. Малко трябва да устържа говора си, че ма и срам. Гражданка ще стана бързи, сал да стигна еднъж там.
А в ранга ще съм китка, ще ма скъсни млад граждан, ще забравя кър, мутика и пиперани полян. И ще одим тъй под ручка на театру, на забава. Той с колаши не с каруца, щот за кому и не я плява. Ви на нас ще да речете, че зимъска чак си дода, кът шагата ми прасието, но преди ще да мога. Бедняшки двор, сред дъжд, мед и кал,
живееше петел на пет. Със своята кокошка сива, съпруга вярна, работлива. Един от друг течаха дните в тревоги, грижи и спитни. И нека хляба да ни стига, отгледаха и те течорлига. Разхождаха се важно двама. Той каже не, тя няма, няма. Тя каже да, той да, готово. Изобщо с едничко слово, в живота тежък и суров, цъфтеше тяхната любов. Петела казваше, една света е моята жена, коя с нея ще се мери? Как ме приглежда, как трепери над всяко зрънце на трохата и как се грижи за децата. Затуй със всеки измина ден и час, все по-силно е обичам аз. Тъй изреждаха се дни, ала живота се мини. Ферма на село основаха и птици фермата прибраха, кокошката и петля. То бяха песни, радост, смях. Край на мизерията вече, светът е наш. Петелът рече, в охолство, в почет най-голяма, от днеска ще живеем двама. И ето, седмица не мина, заглади петлю пирушина, изправи гребена червен и в миг видя се обграден от вред с кокошки хубавици, все младички и нежни птици. Щом тръгни не иди се в час, след днес го спуска се в захлас и рода и ланди, и лекхорни. Ах, как са мили и покорни, с извити шийки, с бяла гръд, танцуват сякаш, не вървят. И кът-кът, и кут-кудякът, и все го гледат, все го хвалят. Какъв петел, запазен, свеж, мъжествен изглед, нрав гореш. И после, после всичко лесно става. Петела взе да закъснява. С чудите кокошки сам, отива ходи тук и там. Зранца им търси най-отбрани, от зложелатели ги брани. Втори, 12 юли 2015 година. Седми европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Участници. Изявени певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от всички краища на Стария континент. Домакини. Едни от най-красивите селища на българското Черноморие. Несебър, курортен комплекс, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Свети Влас. Престижни награди и телевизионна популярност за участниците. Образци от европейската фолклорна съкровищница, класни и завладяващи изпълнения за публиката. Седмият европейски шампионат по фолклор Еврофолк се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Европейски шампионат по фолклор Еврофолк – израз на толерантност и зачитане на културното многообразие. Да, влез. Добре, да, дами. Добър ден. Заповядайте. Здравейте. Сега ще ви налея едно кафенце. О, благодаря, благодаря. Това е господин Щен. Моят личен фотограф. Приятно ми е. Просто Терес. Май съм ви виждал някъде. Възможно е. Киното. В кое кино ходите? Мадмуазел Терес е известна артистка. Но вие, господин Щерио, сигурно ми носите фотосите. О, да. Заповядайте. Много са хубави. Така е.
Защото господин Щеро има много хубав и скъп апарат. И вашето кафенце е много хубаво. Сигурно и вашето джезве е много скъпо. Ау, на тази хич не се харесвам. Като маймуна съм. Трябваше да помислите за това, преди да се фотографираш, скъпа ми Жанет. Ау, ами на тази? Какво е това зад мен въобще? Крава пасе трева. А къде е тревата? Кравата вече е изпасла всичко. А къде е кравата тогава? Ха! Да не е луда. Да седи там, където няма никаква трева. Да ви кажа честно, господин Щерио, не бих вкарала това в дома си. Аз също. Затова ги продавам. Хайде и мен да фотографирате, господин Щерио. С удоволствие, мадмуазел Терес. Повдигни си малко брадичката. Хайде сега и другата.